Оставката беше подадена неочаквано. Каквотното разпределение на позициите в правителството остава същото. Добре, а мотивите бихте ли казали все пак? Ако беше не може да имало мотиви. Че не беше приятно? Не, нямаше такова. Нямаше ли? Положение, да. Просто беше позиция на министър Вучков, който се позова на едно становище на правна дирекция, тук Министерски съвет, което той каза, че не приема по повод на следващите стъпки при приложение на новия закон за мебели. Преди главния секретар имате преди. Това са мотивите на Вучков за становището на правната стъпка. Да, той ги изрази. Мисля, че още не е излязъл, може да говорите с него. А премиера опита ли се да го разбогати? Премиера прие оставка.